изневерявам. Изневерила си ми. Една седмица преди сватбата. Не е било само веднъж. Добре, няма проблем. В смисъл, ти си била пияна. Бях напълно трезва. Не си била пияна. Добре, но това е била случайност. Бях с бившия. С бившия. Добре, но било е късно, нали? Било е късно, да. А когато е късно, кортизола се вдига. Това са хормони. Това дори не си била ти. Виж, най-важното е сега да не правим бързи изводи. Просто, ние се обичаме. Чакай да завърша малко. Важното е сега да се оженим и да не мислим другите неща. Аз те простих. Аз вече те простих. Забрави го, това е минало, ние живеем сега. Това е било преди, нали? Било е... Преди 6 часа. Примерно 6 часа. Сега сме тук. Само аз и ти. Само аз и ти.